Тази година няма да бъде просто още една година, в която не правим нищо. Тази година ще е моята година, твоята година, нашата година и ще постигнем целите си. Датата е 6 януари 2025 година, поради което честита нова година! Казвам се Милен и идеята на днешното видео е да кажа какви са моите цели за 2025 година, но преди това ще кажа какви бяха целите ми за 2024 година, кои от тях успях да изпълня, кои от тях не успях да изпълня и какви ми бяха грешките като цяло. Но преди това искам да знам какви са твоите цели за 2025 година. Напиши ги долу в коментарите. А ако все още нямаш, спокойно, изгледай видеото до край, извади един лист хартия, напиши си целите за 2025 на листа с хартия и след това ги напиши долу в коментарите. Смятам, че има доста ползи в това, като една от тях е това, че може да се мотивираме взаимно, а другата е, че споделяш пред обществото каква е твоята цел за 2025 година и ще е малко излагащо да не я изпълниш. И това е главната идея, поради която правя видеото. 2024 започна с фокус върху фитнеса. Именно тук идва първата ми цел, която беше да тежа 70 кг до края на годината. И сега като замисля, това е малко абсурдно, защото като започнах бях 50 кг и идеята беше тези 20 кг, които трябваше да кача, да бъдат чист мускул и да не ползвам никакви добавки. Знам, че в това играе доста голяма част генът и всичките други подобни неща, но бях твърде решен, че трябва да го направя. Да, направих някакъв прогрес, аз съм 61-62, но целта за тази година е да стигнем 70, но няма да изпадам в много подробности, защото не е това идеята на днешното видео. След това през лятото започна именно и моето Self-Improvement Journey от към тема бизнес и за следващите 6 месеца оставащи от годината си поставих две основни цели. Първата цел беше да имам 3 или 4 стартови клиента, на косъм успях. В средата на декември затворих последния клиент за годината, а втората цел беше именно да правя по 1000 лева на месец от септември месец. Първата ми печалба беше 200 лева от тази визитка и от още няколко дизайна, които в момента виждаш на екрана ти. Грешката тук мисля, че беше в това, че бях прекалено съсредоточен в това да правя някакви пари, отколкото да изградя някакъв скилсет, който да предложа на стартър клиентите ми и да надградя този скилсет, докато работя за тях и след това щях да се тревожа за печалбата изобщо. А сега идва време и за главната причина, поради която сме събрали тук, а именно големите цели за 2025 година. Тази година няма да бъде просто още една година, в която не правим нищо. Тази година ще е моята година, твоята година, нашата година и ще постигнем целите си. А ето ги и двете цели, които съм си поставил. Първата цел е да развия агенцията ми за дигитален маркетинг, а към нея спадат две подцели, които са да развия онлайн присъствието и за да мога да reach-outвам към клиентите по-лесно или те да reach-outват към мен. А другото е да правя 5-цифрен оборот на месец и по тези 5 цифри оборот, демек 10 000 лева, да имам 3000 лева печалба за мене, които да мога да реинвестирам. Знам, че за някой от вас това звучи абсурдно, но мисля, че е напълно постижимо, ако следвам плана, който съм си подготвил за тази година. Втората цел е именно да развия себе си и популярността ми в социалните мрежи и ето как ще го направя. Първата подцел е именно да развия себе си и това включва Monk Mod. Не смятам, че има някаква нужда да казвам какво е Monk Mod, така че нека преминем от какво се състои. Той се състои от следните non-negotiables: 30 минути четене, 10 минути медитация и 30 минути тренировка и няколко важни other variables, които са 3 часа deep work минимум на ден, здравословно хранене и минимум 6 часа сън. Втората подцел е именно редовно съдържание в социалните мрежи, като обещавам тук в YouTube ще качвам по едно видео на седмица, защото знам, че ключът към растежа е в регулярността. Това са големите цели за 2025 година, които смятам, че са доста амбициозни, но напълно постижими. А ако искаш да следиш пътя ми как постигам тези цели и да черпиш вдъхновение, може да ме последваш и да харесаш видеото. И не забравяй да оставиш коментар с твоите цели за 2025 година, за да можем да се мотивираме заедно. А сега хайде ще се видим в следващото видео, че трябва да даскал. Не забравяй, че може да ме последваш и в другите ми социални мрежи, които може да намериш долу в описанието. А сега хайде наистина, че трябва да тръгвам.